Да. Едно е с мишката човек, друго е на живо. Да, да клякаш, да скачаш, да мислиш на момента. Да, не, не, знаеш ли къде са кашето, друго. Има слона, клякаш и чакаш. И другото е, че като оцелят не те убиват веднага. Да. Кръвта ти пада постепенно и имаш време за размисъл, дали да се покажеш пак и в къде да минеш. Йок. Какво е древно направо, не съм свикнал. Бра. Горе, долу. Да, без мен. Си трябва да режим. Не, пъно, да видя къде ще не е моята. Да, долу като има, това е идеята. Викам долу като има, това е идеята, по-бърен. Така че бомбата е горе по средните стълби и се качва горе. Да, ами бомбата, то нали ти показа къде се залага бомбата? Има две места за залага. Да, чакайте им да вземе, да знаем, да оттегляме. Че само... Мама, дева, дай нека само. Чакат ли? Батериите, това са батериите, които са вътре. И ти си с такава батерия. На някои просто ги държат отвън. По-удобно има. Да, или защото няма място. Баси, още ли си? Да. Еми, все пак трябва да обезвредим. Не, идете ме, че не викаш да може да се чуваш. Що, напротив? Те знаят къде е бомбата. Нали, те се е заложили. Ние трябва да предадем на всички наши. Какво дали има? Не. Мога хора да взема, ако искаш. Да, е тук близо. Добре. Моля. Аз му ходя на пица. А, какво ти стана всъщност? Ами аз ще се купя. Ааа. Ами трябва тази ръка. Те, нормално. Аз имам изолир ван, ако искаш. И аз имам. Ама дай да го тегна с петата и ето. С кръстата, нали? Да. Как да го залепя с изолир банд? Откъде да минава? Така че да не... Кое трябва? Кое пада? Е, това тук, в тази част. И мини го е тук, е това? Ама, виж. Виж. Тук като стреляш се дърпа назад или не се дърпа? Не, това е само за отзад. Еми да, го минаме с изолир банда отзад и готово бе. Ела. А, ти имаш. Да, тъмън. Пъна хубаво. Добре, добре. Пробвай, стрелни. Моля. Тук му и аз ще дигна малко. Ах,
Ти сега ще не играеш с него? Първо не е в мен. Забравя го в раниците на серия. Ага. И второ, трябва някъде Не по време на тази вечер. Този парзумер е много по-лесно, някакво се учи направо. Ами не, трябва да настрои. Дай на някой ще го настрои. Ти имаш камера? Ами аз имам два принципа. Ето си фиг. Готови ли сме? Не знам кой долу, кой горе. Аз съм долу в тебе, да. Аз съм горе, не? Трябва си горе, да, не знам какво е. Ще има ли дрънане са, искаш? Машина. Не. Тя си не гласа. Добре, нашият с 7 секунди напред, да знаете или 6. Айде, почваме в и 12. Айде. И 12 почва. Нали да знаете, кои сте горе, си знаете. Дори да ставим сме долу. Малко тръгваме. Запушете стълбище там, някой може да се представам. Си долу стаса, не? Не, две, едно, айде. Давай. Внимавай с дупките, да се чули. Това е най-важно. До тебе съм. Над тебе съм. Мерна го. А, убихме го то, няма начин да не умря. Краката, все ще умре. Ударене. Браво. Не стои. Убит! Някой в Корея ме уби. Джова, забрай да е бизба. Трима ли убихме? Колко? Аз убих двама. И двама зад това умряха. Не ме убиха отстрани. Ей, мене, в корема някой. Не, не, в корема дясно. Мато се насипа една корема, защото трябваше да постави. О, да, тя си е така. Долу е бомбата, бе. Викате, това долу е, ние убихме двама, които се опитваха да я такова, да я заложат. И третия мисля, че и то умря. Денеже трима убити и други не знам кой кога убил. Добре, да, стълбите са полезни.
Ние бомбата я пуснаха по средата, така че ние я пазиме вече. Е, умираш. Да. Седли. Е, не, дай, трябва, не е 10 секунди. Не е лошо. Да, да, ама нашите нещо ги няма. А бомбата е там. Бомбата е, виждаш ли я? Оп. А той е наш май. Убиха. Жорка, жилетката, Жорка, махни си жилетката. Жорка. Не, не ти.
Не. Куда да минам? Убит! Убит!